Здравейте. Заповядайте. Малки панталонки. Заповядайте. Това е нашия малък панталончо, да. И панталончо сега е тук още един панталон. Заповядай сега тук. Искате ли да изпеем песничката за панталончо? Аз съм малко хубаво човече. Кой не ме познава? Кой не ме познава, че съм умен, весел и сърдечен? Всеки го признава, да. Банталончо, банталончо се наричам. О, и децата да играя аз обичам. Че съм рошав, аз знам. Но това не е беда. И банталончо има изненада. Искаш ли да си вземеш още много изненада? Да? Как ти може да си взимаш? И нищо, нека да надуваме. Те балоните са за нас. Я да видим.